Обмяните. Сурвакарската група от църква и сам. Това е къде го гледаме по телевизията. Не от това дрон. За тебе те сме. Добре, обещаваш ли? Виж едно бебе. Добре си се представи ракията, ти е хубава, бабата е хубава, Петко красива, всичко е... Здраве с нея, да ни че може. Нея си късметлия. По-живо, по-здраво идете, па до година и внуче да ми доведете. А ти полюбваши, разкърши твоята дружина, да вдигнеме шум до небесата, да изгониме. От името на групата на Квартал Църква пожелаваме на всички здрава, мирна, плодородна година. Обиждайте дома и срещу приятели, бъдете здрави! За да подкрепите групата от Квартал Църква, град Перник, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 76. Групата носител на златен медал за детска група от 30-то юбилейно издание Сурва Перник 2024. Нека ги изпратим с аплодисменти. Сурва 76. Да,
повече от високо у реката. Къде ходите да илядите? Благодаря, Болюбаши. Амин, дай Боже, да сте живи и здрави. Благодарим, че ни уважихте и не ни подминахте. Да имате много великет. Да сте честити. Благодарим. За да подкрепите групата от село Чепино, община Ковачевци, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 102. Представянето на сурвакарската група при Народно читалище Теомирев, село Чепино, ви е харесало? Изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 102. Перник 2023 година печелят бронзов медал, награда за обучение в традицията. На 30-то юбилейно издание на фестивалът в Перник през 2024 година наградата е удостоена с сребърен медал за атрактивност на група от Западна България. Хайде, уважаема публика! Това е последната сурвакарска група, дефилираща за 31-то между... Нека ги посрещнем с аплодисменти. Ръководители на групата Светослав Василев, Симеон Василев и Сърли Сашов. Нека ги посрещнем с аплодисменти. Ромска сурвакарска група, град Радомир. Уважаема публика, не петте сили. Сурва е днес. Ромска сурвакарска група, град Радомир, община Радомир. Аплодирайте ги!
аплодисменти за ромската група, дами и господа. Град Радомир, вашите аплодисменти. Това е 106-та група, която дефилира на Международния фестивал Сурва в Перник. Моля групата за тишина. Няма тихо в този ритуал и в този фестивал. Уважаеми съграждани, гости на нашия град, скъпи участници, изпращаме наистина едно уникално 31-во издание на Международния фестивал на маскарадните игри Сурва. То е историческо в няколко аспекта. Първо, отново надминахме рекордите по брой участници. Над 12 000 са те тази година, от които близо 3 000 са децата участници. Което наистина е повод за радост и повод за гордост, че уникалността на самобитните традиции на Пернишкия край ще продължат да съществуват и много след като нас вече.
Останете ли?